Stand up. Something I've been waiting to find. Oh, tell me something I'll keep inside. Oh, we're more than just strangers tonight. Oh, let me find your hidden side. Така, първото впечатление, което ми дойде на ум в бутонките е, че са доста комфортни. Второто нещо, което ми грабна очите е, че с много хубава материя. Когато започнах да бия шутове, усетих, че самата бутонка е доста твърда и не усещам нищо при шута. Това беше тест на Nike Victory 7CG и надявам се харесва клипа и до скоро.